fun. So now, let's listen to the favorite stories of our role speakers. Когато дойдох за първи път на Розбер, направихме състезание с приятеля ми. Кой повече бере, но той ме победи. Защото той от мене повече бере. Повече пъти идва. Да. Трябвало повече тренинг. Да. И сега ще се вреш повече тренинг и ще го пиеш. И всеки ден, когато идваме тук и си питаме колко е набрал, колко аз и правим състезание. Идваме с приятелите, тук берем, веселим се, един момент се разделяме. Свършва розата и се разделяме. И това е най-трудната част. И вече ни остава един спомен, като доди зимата, като бяхме на розите, много беше, много прекрасно. Да. Един спомен ни остава. Днес какво ще запомниш от Розбера тази година? Приятно ми е да ме бера с хубави хора. Когато бера, говоря се с приятелките, пускаме си песни и Пети са с песеността, всичко Да. добре. Това една розичка, знаем ли колко тежи? Ако не знаем, ще разберем малко по-късно. Много ти благодарим, а до година да чакаме ли пак? разбира се. Много се радваме. Какво ще запомните Розбера тази